Детски празник по повод Световния ден на околната среда организират от Регионалната инспекция по околната среда и водите в София и Националния дворец на културата. Събитието е под надслов да победим замърсяването с пластмаса, което ще се проведе днес от 14 часа в Централното фойе на НДК. Децата ще се запознаят по забавен и атрактивен начин с ползите от разделното събиране на отпадъци, рециклирането, опазването на околната среда, като ще могат да разгледат редица атракции. В празника ще се включат и пред представители на Лесотехническия университет, Фундация Дивите животни, Сдружение Дива природа, Балкани и следовател, Клуб Скорец към биологическия факултет на Софийския университет, ученици и студенти от град София и Софийска област. На събитието ще бъдат обявени и победителите от конкурса на Рио СВ София за видеоклип на тема «Да победим замърсяването с пластмаса за чиста околна среда».